Бекъм се опитва да отнеме топката, но не успява. Роналдо си пробива път през защитата, пас към Калата, Калата стея към вратата и гол! Гол! Какво воле! Това се казва игра! Това е то футбол, уважаеми зрители! Сега кожното кълбо е в краката на Тиери Андри, центрира към Зидан. Няма засада и фаул! Не! Зидан е фаулиран! Пас към Роберто Каруш. Той подава на Бебето. Точен пас към Марадона. Марадона връща на Бекъм. Кристиане, хайде да обядваме. Добре, прекъсваме за реклами.